Ето клипчето спря, сега почнах ново клипче. О, опа, просто гледах тук мапа. Сега почвам второто клипче, защото това, нали казах, че имам право само на 10 минути. И вече ще влече иначе. Кто две? Давам музиката ви да ви... да ви харесва. Сега това клипче прави и ако имам още малко от другата мисия, защото ще направя две, сега това е първата. Ако не съм свършил тъс, или другата, защото тъс сега ще свърша. Другата, ако не я свърша, ще направя още едно клипче. Чакай, как песен... не, махаме. Это с песен. Са много странно, че то с дошъл вече. Ето се скарат. То с iPhone. Защото отстрани така има черни ленти. Къде трахове са, бе? Чакайте, опа, не бе, що сритам колата, аз като се взема. Отивам си оставя колата и отивам да минавам другата мисия. Оп! Просто телевизора ми по някой път така прави. Ако сте видяли тук едно нещо, защото не съм сигурен. Опа! Ой! Това е с грозната... да, сега пък трябва... Да. Това е... сега ще ми умриш колата си. Вей, за пръв път да дрифта така добре. Абе, то с... Абе, какво набил с прачка и тапанар? Сега ако не успя да направя тази мисия, за това клипче ще направя още трето. О, в чалга. Ето и нещо. И това е музика. Ай, не ми говори, дай газ. Аре, ай по-бързо, мана. Сега той тъпто камиончето загрей. Куфърчето ти отнесах, ама... Взем касата, задавам под масата. На косата, да ти е важна касата. За касата, раздавам под масата. Вълна е на гласата, да ти е важна касата. Ето и спирачки няма, мале. Кинтите пилем, пролет, лято, есен, зима. Столично борче, брато, големи са ми лапите, за да ни слушат.
Опа. Без просто тъпто нещо ми забива. Бягай бе, виж, че минавам. Ако сте гледали на Shellhex един стрим, един там ко му вика, обичам ти, какво беше, антивирусната, обичам ти антивирусна. И аз тъй. Не ми дава си стига на някои игри, защото цели вирус има. Много тъп. Сега май ще свърши и това клипче и ще направя трето, ще довърша мисията и спирам. Но ако стане, ако успя го направя сега, ще бъде чудесно. Аз един път се ядосах и убих хейтърс до мене, кой тогава стрелваме в главата с пистолета, една точка и остана челт като индианец и нищо и няма. Сти права с едно живо и мига. Бягай! То са право смачках. Под масата е на гласата, да ти е важна касата. Аре, дай газ, бе! Иначе като му казах, веднага дай газ. Кой ми е пъл колата? Беше там, не тука. Ай, завивай кола. То с камион, Резервирали ли сте някога хотел онлайн? Оф, чакайте пак. Забелязахте ли на колко различни цени се предлагат? Какво е? Пача? Кой искате с от мене? Ето цъкнаха. Ето. Ако има пача, какво искаш сега от мене пак? Какво трябва да направя сега? После. Тя стоим гол да си сейфаме. И аз мисля да тук да спрям клипа и